Има данни, че пробиотиците притежават потенциал да намаляват риска от развитието във времето на рак на правото и дебелото черво и на някои други видове рак. Така че е добре още от рана детска възраст децата да бъдат приучвани да консумират редовно киселомлечни продукти. Кисело мляко, сирене и кашкавал. Хубаво да знаете, че млякото и млечните продукти могат да намалят риска от развитието на кариес на зъбите, поради това, че млякото и млечните продукти имат алкална реакция и съдействат за неутрализирането на киселините, които се получават при ферментацията на захарите в устата и които разрушават зъбния емал. Млечнокиселите бактерии в киселото мляко потискат развитието на микроорганизмите и в устната киса кухина, в това число Streptococcus mutans, който е основен бактерий, причиняващ кариес. Има данни, че не само пробиотиците в киселото мляко има потенциал да намалява риска за някои заболявания. Същият ефект могат да имат и така наречените олигозахариди, типа въглехидрати, за които вече споменах, които ние наричаме пребиотици. Пребиотиците са хранителни вещества, които могат да не се усвояват от организма, но бидейки в хранително-трактовия тракт, подкрепят развитието на пробиотични микроорганизми. Счита се, че при редовната консумация на кисело мляко се намалява както риска за развитие във времето на рака на дебелото черво, но и се подпомага усвояването на съдържащите се в млякото калций, витамин D и някои други видове рак. Млякото и млечните продукти съдържат също така някои ненаситени мастни киселини, за жалост в малки количества, но те също имат своите биологични ефекти. Значение имат и касовирижните мастни киселини, които също подобряват чревното здраве. Какви са нуждите от мляко според възрастта на детето? Добре е да знаете, че най-доброто мляко за здравето на детето през първата поне една година от живота му, това е майчиното мляко. Така че би било прекрасно, ако направите всичко възможно вашето дете да получи майчино мляко поне през първата година от живота си. Кога може да бъде въведено обаче кравето мляко? И то в необработен вариант, т.е. не адаптирано мляко и не мляко за кармаче, а в оригиналния си вариант, като прясно или като кисело мляко. Бихте могли някакви малки количества от прясно или от кисело мляко като компонент на ястия да добавите във възрастта между 10 месеца и 1 година. Най-добре е около 1 година. Защо кравето мляко не се използва като основна напитка във възрастта преди 1 година? Защото то е бедно на желязо и е бедно на други съставки, които присъстват повече в кармата и в адаптираните млека. Най-важното е обаче съдържанието на желязо. При завишена консумация на кисело или прясно мляко във възрастта под една година има рискове за анемия. В малки количества, както казах, киселото мляко или прясното мляко могат да бъдат въведени между 10 месеца и една година, например, като прясно мляко компонент от кисело или като кисело мляко компонент на следобедно хранене, бисквити с кисело мляко или подобни варианти. Но пак казвам, най-добрият вариант е прясното и киселото мляко да бъдат въведени след годинката. Над едногодишна възраст детето има нужда от около 400 мл. Мляко. Като това мляко може да бъде разделено последния начин. 150 мл. Кисело мляко, предложено за закуска, обяд или следобедна подкрепителна закуска и останалото количество да бъде разпределено, като е вложено в млечни десерти, млечни каши, супи, основни ястия, гарнитури, смеси за сандвичи или под формата на сирене, или като кашкавал, или като прясно мляко. Добре е да знаете, че една чаша прясно или кисело мляко съдържа 200 грама калций, което отговаря на 50% от дневните потребности на калций за децата на възраст от 1 до 3 години и на 30% от дневните потребности на децата от 3 до 7 години. Тоест, ако консумацията на мляко до 3 годишна възраст е около 400 мл, консумацията на мляко над тази възраст е добре да бъде около 500 до 600 мл. За нас възрастните също е препоръчително консумация на млечни продукти между 400 и 500 мл или 400 и 500 грама. Добре е да знаете, че по отношение на маслеността
на млякото, малките деца до 2 годишна възраст имат по-високи потребности от мазнини, от прясно и кисело мляко, поради което те трябва да получават пълномаслено мляко с масленост 3,6% и дори повече. След навършване на 2 до 3 годишна възраст, постепенно може да се започне въвеждането на млека с намалено съдържание на мазнини между 1,5 и 2%. Но обогатени с витамин D също могат да бъдат предлагани. Тъй като, както казахме вече, когато маслеността на млякото е ниска, е ниско и съдържанието на маслорастворимите витамини. Може заедно с това да се предлага и сирене, както краве, така и овче. По отношение на консумацията на серна, трябва да се има предвид, че те имат много, много високо съдържание на сол, така че саломорените сирена е добре допълнително да се обезсоляват, като се остават да престоят известно време във вода. Друг продукт, който често се консумира, млечен продукт, това е айрянът. Айрянът всъщност е кисело мляко, което е разредено едно към едно с вода. Добре е да знаете, че айрянът също трябва да се предлага без добавяне на сол. Какви са възможните ефекти от млякото и млечните продукти? Както казахме, млякото и млечните продукти са с по-високо съдържание на мазнини, така че тези мазнини са основно наситени мастни киселини. При една редовна консумация на пълномаслено мляко на 3 годишна възраст има риск за затлъстяване и във времето са по-високи рисковете за по-ускорено стареене, атеросклероза. Свръхтеглото, знаете, и затлъстяването са все по-голям проблем за нашата страна, така че моят съвет е след 3 годишна възраст да започнете предлагането на млека на вашето дете със съдържание на мазнини между 1,5 и 2%. Хубаво е да знаете, че млеката са съществен източник на натрий в храненето ни, така че внимателно с посоляването на айряна и на киселите млека, както и при консумацията на таратор, натрият е рисков фактор за повишаване на кръвното налягане и не е добре малките деца да бъдат приучвани да консумират храна, която има високо съдържание на натрий. Някои деца и в някои възрасти, при по-възрастните пациенти, могат да имат недостатъчно на ензима лактаза. Кога се случва това в детска възраст? В детска възраст това може да се случи или при деца, които са преждевременно родени, или при тези, които имат инфекция на храносмилателния тракт, както и при някои от тях, които са по-чувствителни и имат чести инфекции на дихателните пътища. Обикновено в случая говорим за така наречения вторичен дефицит за ензима лактаза. Този вторичен дефицит е по-чест за нашата страна и след като премине острата фаза на заболяването, след като се спаза известно диетично хранене, обикновено синтеза на този ензим лактаза се възстановява. Тогава, когато съответното дете е преживяло обичайна инфекция на храносмилателния тракт, много често след ротовирусна инфекция, може да има определени оплаквания. Например, стомашни спазми, болки, газове, разстройство след консумация на обичайно мляко или адаптирано мляко, понякога дори и при малка детска, при кърмаческа възраст след консумация на кърма. При лактазен дефицит не трябва да се консумира мляко, особено прясно мляко, което съдържа 2 пъти повече лактоза от киселото мляко. Вече споменахме, че в киселото мляко лактозата е 2 пъти по-малко благодарение на млечно-киселата ферментация. Така че тези малки деца, които имат лактазен дефицит вследствие на някаква инфекция, биха могли да консумират малки количества кисело мляко поради съдържащите се в киселото мляко пробиотични бактерии, които имат своя добър ефект по отношение на тяхното здраве, както и по отношение на преодоляването на съответната инфекция. Много често, когато родители ме питат какъв имуномодулатор да започнат да дават на своето дете поради това, че то боледува много често, аз ги съветвам да започнат първо с консумацията на кисело мляко, точно поради съдържанието на пробиотици и пребиотици в него. Ранното въвеждане, както казах, на мляко преди 9-10 месец в възрастта на кърмачетата увеличава риска от развитието на анемия и на алергия към млякото. Ранното въвеждане на млякото и голямата му консумация в ранното детство извън тези количества, които вече споменах,
могат да увеличат нивата на някои антитела към кравето мляко и да повисят риска от развитието на някои заболявания, каквито са инсулинозависимия захарен диабет, някои автоимунни заболявания и други. Това бяха основните моменти, на които иска да спра вниманието ви днес по отношение на консумацията на мляко и млечни продукти. А сега ще премина към отговор на някои от вашите въпроси. Първият въпрос е на Иванка Йорданова от Варна. Иванка Йорданова ни пита каква е възрастта на въвеждането на киселото мляко в храненето на нейното дете, което е на 9 месеца. Скъпа Иванке, благодаря за този въпрос. Мисля, че вече отговорих на него, а именно ще повторя. Добре е млякото и млечните продукти да бъдат, т.е. млякото като напитка основно в храненето на детето да бъде въведена след едногодишна възраст на детето. Силенето обаче като хранителен продукт е добре да бъде въведено заедно с попарата в храненето на детето във възрастта между 7 и 8 месеца. По отношение на количеството, което трябва да консумира вашето дете над една година, около 400 мл. Мляко е препоръчителната консумация на мляко и млечни продукти, като съветвам повече да се обърне внимание на киселото мляко и на сиренето, отколкото на прясното мляко. Втория въпрос е на Диан Иванов. Той е от Утракан и ни пита дали се увеличава риска за алергия към вълтъка на кравето мляко, ако се предлага на детето краве мляко преди едногодишна възраст. Скъпи Диане, благодаря за този въпрос. Когато се предлага кисело мляко или прясно мляко като компонент на ястия между 10 месеца и едногодишна възраст на детето, няма някакви завишени рискове за отключването на алергия към вълтъка на кравето мляко. Рисковете не могат да бъдат сравнени с тези при предлагането на адаптирано мляко, но във всеки случай, ако вашето дете получава карма, рисковете там са значително по-малко. Тоест, ако вашето малко бебе получава карма до едногодишна възраст и въведете киселото мляко като основна напитка, след едногодишна възраст рисковете ще са по-малки, отколкото ако въвеждате вълтъка на кравето мляко преди едногодишна възраст на вашето дете. Това бяха основните моменти, на които исках да спра вашето внимание. Надявам се, че е имало някои нови информации, които сте получили от лекцията ми. Надявам се, че ще се видим скоро отново. Всичко добро и до нови срещи!